пожела да заспи. Мръднало и да се взира в тавана. Одялото, като напук, непрекъснато се изплъзвало. Даже любимата възглавница й убивала. Таня се обърнала на лявата страна, после на дясната. Вече не останала на къде да се въртя. Помислила си тя и тогава си помислила за оная тлъста двойка в дневника, точно пред шестицата, по литература. Не излагах мама. Помислила тя за кой ли път просто и казах за шестицата, а за двойката не и казах. Виж, ако мама ме беше попитала, получила ли си двойка и аз си бях казала не, тогава щях да съм я излагала. Възглавницата се впирала в бузата и Таня я удряла с юмрук. На ти! В края на краищата и станало толкова лошо, че пуснала крака от леглото и изшляпала боса до спалнята на родителите си. Побуднала леко спящата мама по рамото. Защо не спиш, Таничка? Мама не се разсърдила. Лошо ми е тук. И Таня посочила в средата на гърдите си. Мама внимателно я погледнала и попитала: защо ти е лошо? Не ти казах за двойката, която е преди шестицата. Ето, сега ми каза, иди да спиш. А какво ме болеше тук? Попита Таня, като притиснала юмруче към гърдите си. Там живее съвестта, отвърнала мама, в малка къщичка, наречена сърце. Била е тревожна и затворена, не че е давала да заспиш. Сега ще заспиш веднага, ще видиш. И мама щипна Таня по бузката и я целуна. Таня проскачала половината коридор на ляв крак, половината на десен, скочила в леглото и притисна буза в любимата възглавница. После се усмихна с най-щастливата усмивка на света, от ухо до ухо, и с нея заспала. Мило дете, ето че измина и втората ти училищна година. Научи трудната таблица за умножение и деление, справя се с правописните правила, четеш добре. Сега, когато ще се разделим за цяло лято, искам да ти кажа нещо. Знаеш ли какво си ти? Ти си истинско чудо. Ти си неповторимо. През всичките изминали години в света не е имало дете като теб, с твоите крачета, с твоите ръчички, с твоите сръчни пръстчета, с твоята усмивка. Ти можеш да станеш световно известен учен, писател, музикант, художник. Имаш сила за всичко. Да, ти си истинско чудо. И когато пораснеш, ще можеш ли да нараниш някого, който като теб е истинско чудо? Ти трябва много да работиш, за да направиш този свят красив, защото този свят е и твой. С обич и вяра в теб, твоята учителка от занималнята.